проститутки и курви, познавам девици и стари моми. Едно ще ви кажа, те също мечтаят, но най-напред всичките искат пари. Едно ще ви кажа, те също мечтаят, но най-напред всичките искат пари. Познавам жени, заядливи, нахални, познавам дълбоки, спокойни води и тихи, които с памук ти изваждат душата, но първо ще искат пари. И тихи, които с памук ти изваждат душата, но първо ще искат пари. Света материален, те също мечтаят, купуват, продават, играят игри. Търпят унижения, кариери правят, но своята сигурност свързват с пари. Търпят унижения, кариери правят, но своето щастие свързват с пари. И детерген сигурно ще си остана, но казват, че има и други жени, които аз нямам честа да познавам и никой не може да купи с пари. Които аз нямам честа да познавам и никой не може да купи с пари. Едно ще ви кажа, познавам жените, а любовта да оставим в страни. Накрая масрафа все някой го плаща, но даром се дават най-скъпите дни. Накрая масрафа все някой го плаща, но даром се дават най-скъпите дни.